Шампиончета, здравейте и добре дошли в новото ми видео на Drag Racing Street. Така, днес сме се събрали тук, за да направим ревю на акаунтът на един мой приятел от нашия отбор Highlight Legends. Така, нека да започваме. Виждате, тук имаме един Golf Maxnat Golf 4 S-Lab. Не мисля, че е интересно да го пробваме, защото... Или пък нека да го пробваме, хайде. Не познавам много хора с копета на S-Lab с Golf 4, но сега ще се намери да цвика. Много рано смених. Така, бил късмета. 7,96 и 9. Така, нека да продължаваме с другите колички. Махаме го, слагаме на Алда и продължаваме. Тук виждаме, имаме, не знам как ска тази кола, стокова. Продължаваме с Лада, още една и падаме на VFTS-ката, която е топова, двигателят е топов и тя самата е топова на сток. Малко не, затова не мисля, че е интересно да пробваме. Продължаваме напред. Виждаме тук една Priora стокова, Golf стоково, Golf 2, Peugeot 406 такси, на проект му е, но е малко коне. Ford Focus RS MK1, виждате де сток, тя стои стокова. Toyota Supra A90, двигателят мисля, че сега и беше топов, и купето също е топово. Toyota Chaser Tower TAR, не знам как ще е точно това, 5 е сток, E36 е сток, Audi S4 е в сток, също имаме тук. Имаме си едно Audi A8 6 литровото, което е за 500 стейдж, така като гледаме. Имаме си BMW E38 е в сток. Продължаваме с Bentley Continental GT. Нека да го пробваме. Виждаме 2100 коня, значи го е пипал. Сигурно виждате, че е малко бързо, защото малко така спонтанно снимах това видео и трудно го вмествам. Не знам кога ще може да го гледате вие, кога ще ви излезе, но така. Nissan Skyline GT-R 2,6 литровия двигател, така стоково си е, не е пипано. Volga 2424, това не знам какво е, Opala SS стокова, Matiz 500 коня, за какво се прави от рода даже има. L Custom, така, L Custom 184, грип, не мисля, че е интересно да го взема, защото няма никакъв грип и няма да върви, предполагам. Audi RS2 Avant 173, грип, виждате, че не е пипан много, но е тръгнал да го апгрейдва. Така, Lada 2111, Lada пълно стокова, Lada 2123, също напълно стокова и почти не е пипана. Laska 469, Subaru Forester, който е с RAM двигател, мисля, че, и F-Raptor и CLS-че, едно хубаво CLS-че, нека да го пробваме. Рано смени тук и двете смени. Обаче
мисля, че колата си е супер. Не съм питал какви времена дава с колата, защото тя понеже не е в усетната, затова не мисля, че ще ми смисъл. Custom 5,2 литров двигател на Huracan E46. Така. Lamborghini Huracan Spider, също Custom с същия двигател. BMW 5 E60 Q Custom, мисля, че е с GT двигателя на Ford GT, топовия двигател. Виждаме, че му е 3000 коня. Никога не съм карал такава кола Q Custom. Всичко имам първи път. $885. Така. Dodge Charger, Pursuit, Q-Stock. Повечето хора го взеха заради сиренята, даже не повечето, ми то всички. И идваме тук на Air Custom Lada 2109. Тя е топова сега, купето е топово. За Air Swap и за iSwap. Нека да я пуснем на пистичката малко. Истина не знам на какво задвижване се кара тази кола, ама тя не мърда. Стабилна. Не съм много сигурен да трябва да е така, но щом се кара така, сигурно трябва да си така. Така и се връщаме на на голфчето. Отиваме към шопът с ексклюзивните точки да купим едно BMW и ще направим проект в без лоб. Точно така. Така, искам първо да ви кажа, очаквайте много видеа през стоящите ден, наистина много идеи, които се надявам да се осъществят съвсем скоро. Мисля да започна да пускам вече и лайфове. На Team Competition ще се опитам. Не знам дали ще стане, но ще се опитам. Така. Идваме в F. Искаме така. Купуваме за B. Много добро решение направи според мен. Следваме тук всички части. Той даже си е подготвил момчето. Много обичам така да снимам с точни хора, които изпълняват уговорката си, защото мисля, че трябваше да има още едно ревю. Обаче момчето, което искаше да му направя ревю, отказа в последния момент и затова миналата седмица останахме без видео. Не ми дойде никаква идея. И ще има още едно ревю, но съжалявам, не зависеше от мен. Нищо лично към момчето, но нали, не беше правилно да правя точно това. Но както и да е, 70 на 30 е баланса тук. На повечето коли така. И той вече се купи даже и двигателя, момчето. Така, слагаме всичките чипове тук. И вече си има B-къстъмче. Радвам се, надявам се да го използва с здраве, да си го кара, да може да го фулсетне и него и да го вкара в топ. Значи хора, направим ли си нашото Subaru, почвам и аз да правя така проекти, фулпринтвам ги и започвам да ги сетвам един по един. Както знаете, ние вече имаме два проекта още с S-Swap-а, F-Swap-а, който карам на стейдж и C-Swap-а, който е до никъде, буквално не е пипан изобщо. Защото мисля първо да го намахна Subaru-то и после да продължавам с него.
Та съборът ми сега е на 24 части и остават само 4 части. Така, благодаря, че гледате това видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала, да праснете лайк бутона, не ви коства нищо, помагате много. Чао, чао и до нови срещи!